Така, вече програмирахме този модул, който пищеше. Сега го запускваме. Това е след програмирането. Вече всичко е окей. Пускаме го. Пак е на CD Changer. Сега ще отидем. Ето вижте как се види. Няма пръщение, няма гъгнене. Да сменим песента. Чакай някаква по-динамична. Сега, отиваме на тонове. Ето, баса е на 8. Преди беше до 0, от 0 пищеше нагоре. Нямаме проблем вече с баса. Той е до 12. Усилен. Това е BM54.org. Програмиране и готово.